ми, пристигнахме в Киев. Сега се настаним в хотела. Изключителна част. Ето го нашия гледат. Сега се настаним в стаите. Хотела изглежда много добре, старинен. Ето ги нашите атлети и идват. Днес е втория ден от престоя ни. Отиваме, днес ще имаме обяд и след това ще посрещаме Олимпийския огън. Нещо наистина невероятно, защото не се случва всеки ден. Така че има настроение българската делегация и всичко е прекрасно. Сутринта имахме първа тренировка на немска земя. Премина изключително добре. Ето сега ще ви покажем един от състезателите по баскетбол. Бошката. Имаме много спортове, така че всичко е чудесно. С българска делегация дойдохме на пристанището. Ще има ветроходство, с което нашите атлети ще може да влезнат вътре в морето, да се разходят. Има програма. Така че условията, които ни предоставят, са уникални. Ето част от пристанището в град Киев. Тук са всички лодки. Олимпийския огън. Предаване на Олимпийския огън. В момента с тази лодка пристига Олимпийския огън. Това съм водещ. Водиш на вечерно предаване. Не, водещ съм на подкаста. Аз съм създател, водещ.
Доцент Стефка Джобова с олимпийския огън. Ето го състезателя по хокей Радослав Балкански, който носи олимпийски огън, заедно с българската делегация. Далеч от линията, моля, далеч от линията. Ами, днеска в Берлин сме вече. Ще имаме тренировка на Олимпийския стадион и ще пътуваме с метрото. Чекирахме екипировката и сме готови. Утре започваме. И слезнахме успешно от метрото. Отиваме към Олимпийския стадион за тренировка. Беше невероятно предизвикателство. Готино в метрото. Препоръчвам. И по-бързо, и по-удобно. Преди малко се състоя кратка, но ползотворна контролна среща с отбора на Франция на това игрище, на което ще провеждаме и мачовете си. За щастие победихме с 2-0, надяваме се това да продължи и в официалните мачове. Сега главният треньор на отбора Димитър Георгиев ще каже няколко думи за очакването на отбора. И се надяваме да продължаваме все по-добре и по-добре и да стигнем по-напред в турнира, но най-важното е децата да се забавляват и да изпитват удоволствието, което изпитаха днес, след като победиха с 2-0. Сега ще ви покажем терена под лека атлетика. Невероятни условия.